случи с Half-Life инвазията и след други заглавия, които се появиха на пазара, нещата никога няма да бъдат същите. А тръпката около очакването, около излизането на стока беше наистина брутална. Shadow of Chernobyl излиза някъде в края на май. Ще ви подготвили сме ви един много интересен филм, чета интервю с създателите на играта, които ще видите още в следващия мист. Сега отново се връщаме към Metal Gear Solid 3 Snake Eater, игра, която ви представихме за две поредни предавания. Интересно в случая е, че имаме много специален гост, който пропътува 500 и няколко километра разстоянието от Варна до София. Павка, много се радвам. Радвам се, че сме квит днес светове, някакви оранжеви такива готни. Да. Павка, първо, за мен е чест да ти стисне ръката, защото аз наистина отскоро разбрах колко голям фен си на играта. Аз много се кефа на големите фенове, на хора наистина, които изживяват манията си. Трябва да ги има определено. Феновете крепят една игра. Абсолютно. Всяко заглавие, особено фен-сайтовете като... След малко ще говорим и за фен-сайта. Кажи ми първо, кога срещна играта за първи път и как тя промени живота? Ами значи аз съм играл още първите серии през 87 година. Старите те не се водят солид. Обаче истинската мания започна през 98 година, когато излезе първата част от поредицата Metal Gear Solid 1 за PlayStation, оригиналния PlayStation. И през... Тогава не си пускал играта общо взето? Ами няма как да съм я пускал, тя не е излязла общо взето. В смисъл, от тогава насам не си спирал да играеш на Metal Gear? Ами не. Въобще? Най-голямо удоволствие е изпитал да играя Metal Gear Solid. Даже до там е стигнала мания ти, че ти си направил сайт, между другото, неофициален сайт, който аз забелязах някакви зверски посещения на него по цял свят. Да не се хвали, обаче... Виждаме го в момента, може да ни покажеш сайта. Най-големият сайт в света на Metal Gear Solid и малко хора, знаят, че всъщност той е правен от българин. Konami обаче знаят. Konami знаят, те фенове ли са? Ами, говоря с това. Ти ли спрашат някакви подаръци и такива работи, не те ли? Ами, те са много консервативни към тия фен-сайтове, понеже ги приемат повече като конкуренция, отколкото като нещо друго. Хубаво да видим и родния език тук. Кобра протизм. Да? Това е по-точно на руски. Да? Защото тройката, третата част от Metal Gear Solid се развива в Русия. А това е за игравката, да. Да, по време на Сори, аз съм нов част с тройката, не съм играл. Въобще, затова си тук ти да разкажеш малко повече. Форума. Форума е един от най-почитаните отново в света. Дори съм поснал тема специално за предаването. Да, аз доста... забелязах на сайта доста посещения от къде ли не е. Много яко. С доста добри отзиви. Да. Даже в момента съм сигурен, че някой от момчетата гледа, защото сигнал на бизнес. Със сигурност, даже после предаване. Ако имаш приятели, мога да ги поздравим на английски в момента. With your friend there. Много приятели. Много приятели. Ще сбъркам, ако почна да ги изброявам. Да. Един от тях е, например, Love of Kate. Това е малко, не ми е приятел, но няма проблем. Добре, кажи малко за сайта, какво може да се намери вътре? Ами, общо взето, в момента сайта е в застой, защото се подготвя нова версия. Не можах да я завърша за предаването специално. Всичко, което може да интересува един фен. Има и медиа, скриншотове, мейкинг на играта и така нататък. От ревюта до интервютата с създателите, което е много важно. И ти си правил всичко това? Не всички интервюта съм взимал аз, но има и ексклюзивни, които са само за теб. Мислата ми е целият сайт, абсолютно ти го поддържаш, ти го апдейтваш и така нататък. Администратора, има хора, които ми помагат от Индия, от Щатите, от Англия, Шотландия. Не мога да повярвам. Брутален пич такъв. Добре, кажи малко сега за тройката. Сравнително скоро излезе играта, сигурно ужасно развълнуван. На 4 март излезе гореща още. Даже. Гореща е много, толкова гореща. Special edition, да, това, тук имаме един Special Edition убийство, в метален кейс, който ти все още нямаш и точно в този момент ще имаш, защото това е специалният подарък от нас за теб. Да, бие на метал, общо взето. Не знам какво има вътре по-ексклюзивно. Ами, тя европейската версия е доста по-добра от американската. Този път Konami са се постарали да компенсират забавянето на играта с
екстри като допълнителни филмчета. Може да дигнеш горе. Yes. Да. Добре, ние имаме и други награди, които трябва да отидат при фенове. Това е един супер як фишър. Да, да. Това са копия от игрите, разбира се, за PlayStation промо копия. И един ще го покажеш там на камерата, докато извадят на някакъв. От Konami, официални. Да, кажи първо един въпрос за нашия телефон, който е примерно 1220, първите 4 ще спечелят тези награди. Примерно колко време от него на Konami и на Хидео Коджима да разработят Metal Gear Solid 3? Колко време е от него на Konami да разработят Metal Gear Solid 3? Колко години? Да подскажем. Първите 4, които се обадят на този телефон, ще спечелят уникалните подаръци от Metal Gear Solid 3. Има ли нужда от джокера или не? Ами да кажем ли? Не, няма нужда. Научквайте. Сега остава да представим и филма, който ще излучим тази. Специално за предаването съм подготвил материал, който горе-долу обхваща кое е специалното в трите серии. Излизане до сега, Metal Gear Solid 1, 2 и 3. Ти си писал текста, ти си избил кадрите. По-скоро, да, всичко. По-скоро кое ги отличава от останалите игри? Защо те са специални? Добре, в България има ли достатъчно фенове на играта? Има ли някаква активност? Аз лично съм запознал с доста фенове, обаче е с малко, твърде малко. Все още. Все още са твърде малко, може би. Нищо ние ще ги запалим. Те първа ще запалят, да. Ще ги запалим със сигурност. Ами аз искам да благодаря най-вече и на пичовете от Пулсар, благодарение на които се случи това гостуване. Те направиха връзката и съм много щастлив, че този човек тук е в студиото. Това, което ще видите след малко, е един наистина уникален филм с световна премиера. World Premiere, можем да кажем на всички. Ексклюзивно за мист, направен филм с историята на играта, направен от Павката. Да, най-общ поглед. Най-общ поглед, да, върху това, което се случи през последните години в живота на ето този изрод. Готвени сме смисъл, да, ние в София тук казваме на готвените хора изроди, колкото и да е странно. Защото веднъж кой го върне, като казах на един пич, че изрод и той ми налетя на бой. Няма страшно, следващия път се обажда. Павка, ще държиме връзка. Аз искам много да те помоля следващия петък да си специален гост в нашия канал Мист. Да си там и да отговаряш на въпроси и на хора, така че това се случи следващия петък. Павка, мерси още веднъж. Вие вижте този филм, направен специално за предаването и ще видим след малко.